FI 120. Задължително е за камина да има оборотен въздух. Използвал съм меко гофре за аспирация, затова съм го бетонирал. Но ще има и тапа. Задължително е камина да има оборотен въздух. Ако искате да не ви пуши, колкото по-близо е оборотния въздух, той няма да изстудява. В противен случай камината ще търси оборотен въздух от някъде другаде и ще вкарва студ под врати, от прозорци, което ще ви удря в краката и в кръста, докато стигне до камината. Не правете тази грешка. Оборотният въздух трябва да е максимално близо до камината. По принцип, като правя нова камина, се слага от двете страни, тук и тук. Но тази в момента я преправям, затова предпочитах да го сложа долу. С пожелание за хубав